Това ще бъде видео 2 в 1. Ганчо обича да пие количка, чипчета, такива работи разни и разбира се да си ги хвърля, за да покаже, че е много готин. Нали, ето я Ганчовщината, тук е една. Иначе Ганчо кара скъпи коли хубави, обаче обича, сега чая само тук, където мръднаха тия младежи, ето къде обича Ганчо да си изхвърля нещата, за да може да покаже, че е много готин. Мястото е езеро Загорка, тук хубаво местенце, времето е хубаво между другото, приятничко такова. И сега нещо много интересно, не знам как да стигна до там сега, за да видите тук колко прекрасно кръгово са направили. Колко е интересно, ето тук сега две платна има, нали? Виждаме. Едното платно е за направо и надясно, другото само за надясно. И сега, ако един е направо, другия е надясно, много ми е чудно той е за направо, как ще мине оттам, от това тясното местенце. Трябва по тази логика от тук да пресече през кръговото. Да мине през кръговото направо, това е така отгоре. Ето го. Значи ето сега, това всяко е направо, примерно, той не трябва да виж, той за обикаля, не трябва за обикаля, трябва да мине директно през кръговото, да даш. И Ганчо няма пари за едно хубаво кръгово, нормално е, само тук не смешно с някакви конусчета тук да развеше. Ето го, виж, ето. Виждаш ли сега, който идва оттам направо, как ще мине направо? Той трябва да влезе малко в дясно, да може да... Нали? Тоест, а представям си тук пък камионите от Загорка как минават, вие си представете. Така че Ганчо, освен че обича да си хвърля, нали, нещата, да се покаже, че много голям и кара скъпи коли и обича да си изхвърля бокуците, да може шматките от общината да му ги чистят. Ганчо също е много добър архитект. Страхотна инженерна мисъл има. Ето виждате го кръговото. Ето вижте как е поставен. Значи ето го. Той самия път вижте как е. Глед. Пътя оттам вижте как е да тък и кръговото е поставено някакси доста кривичко според мене. Не знам, аз не се бъркам. Не знам дали успях аз да го обясня, защото тази инженерна мисъл много трудно може да бъде обяснена. Че пък, нали, сега хубавите неща. Вела алея и то доста добре поддържана. Така, това е едно от хубавите неща. И така.